съм Дазер. Днеска ще направя ревю за този прекрасен сервер Pika Craft. Да, добре, това е спауна. Ще тук, като ето точно тук ви спаунва. Вижте си, нали, регистрирайте се. И да, ето тук ви е кита, PvP, това не знам какво беше. Старт и май. Да. Кажете на YouTube. Опа, забравих името, но както и да е. Добре, първия ларп е енчантинг. Ето го, тук се енчантват 30 лева, мисля, че беше. Да. Да, долу-горе. Следващия ларп е евент. Тук се провеждат ивентите. Защо ми лаги? Сигурно за да пия дъжд. Да, са вот. Ето вот. Сбийте. Добре, ларп. Горе. Да, тук. Вот и сракви. Ето тук и локови стреле. И инфо. Ето го ларп инфо. Pika Craft IP на сервера. Тук IP-то, тук. Виждате всичко. Ето го. Добре. Добре. Значи, тук е това готино. Джампа е на спауна. Да, ето го. Не знам дали има награда, не съм внимал, но може би ще има. Добре. Следващия е ранък. Рана. Всеки път ме забива нито и съдразне. Ранки, тук са ранговете, вижте си ги видите. Няма какво обяснявам. Рес и нафо. Това е за реса, как се прави. Дървена чика, така нататък. Рулес е следващия. Това не знам какво е пика, не. Който е така. Добре, Skyblock. Тук Skyblock 3. Вот е. Тук не знам какво се прави. И YouTuber. Това е последния. Ето го. Да. И китовете. Значи кит старт, кит PvP, кит май, кит инфо. Да, ето сега кит инфо. Ми благодаря, че гледахте. Абонирайте се, коментирайте и до следващия път. Чао!